Ако Борисов не влезе в залата, значи той играе игра. И трябва да го веднага да изтичате, да го питате, както тичате след мене. Защо, Борисов, ти играеш тази игра? Ма нещо не виждам да го правите, драга Казасян. Не виждам да го правите. Нещо се притеснявате. Наплашили ви, купили ви. Той за 4 години владееше медиите и виждам, че още ги владее. Още ви е страх. Страх ви е. Освободете се от този страх, защото страха изяжда душата. Твърди една източна поговорка. Освободете се от страха. Борисов не е страшен. Ще направите ли кворума при гласуване на правителство на БСП и ДПС? Да и не. Вие как смятате? Трябва ли да се направи кворума? Кое е добре за България? 100 милиона е приготвил Борисов. От Турция пари са приготвили, за да вкарат партията на Касим Дал огромна сума. Скоро ще изваря доказателства по този въпрос. Националният фронт за спасение на Бойко ще бъде вкаран от Бойко Борисов с фалшиви бюлетини и надути гласове. РЗС, другата патерица, брокерска групичка на Бойко, ще бъде вкарана. Това ще стане, а не ми побира ума колко хора ще бъдат плашени, рекетирани и купени. Защото на някои места са раздавали по 200 лева на глас на тая кампания. По 200, не по 20, не по 50. А те имат огромни пари. Стотици милиони има. Рекета, който провеждаше ГЕРБ през всички тия 4 години, черната им каса е, някой каза, че 2 милиарда, някой каза 3 милиарда. Как ще се бори Атака срещу тия милиарди? Или смятате, че ще бъде чисто и прекрасно всичко, Борисов ще излезе и ще каже, харесайте ме, гласувайте. Те са си направили апарат, в който участва цялото МВР. И сега, само поради бързите действия на прокуратурата, беше пресечено купуването на гласове. Щяха да си направят 117-20 гласа мандата и да си накупят още 2-3 от някоя група и ела да видиш втори мандат на мотромилиционерите. Аз това няма да го позволя. Срещу това ще се боря. Обществеността очаква парламента да заработи. Медиите очакват парламента да заработи и започне да приема тези точки от дневния ред. Вие обаче саботирате това. Вие не искате да приемем защита на лекарите и да продължат да ги бият. Вие не искате да приемем защита на учителите и те да продължат да бъдат унижавани в българските училища. Това е предложението на Атака и ние държим на него. Чух изказвания на една от министърките, която по време на свое изказване говори за учебници на майчин език. Няма. Тук ще се сблъска тази министърка с нашия решителен отпор, както винаги сме имали. В България официалният език е българския и ще продължи да бъде българския. Когато ние предлагахме да не се говори на друг език, освен български, на публични места, групата на ГЕРБ беше против и провали това гласуване. Така че, преди да ръкопляскате, малко си раздвижете сивите мозъчни клетчици. Преди да ръкопляскате, защото всичко това е в архивите. Вашите стопирания на наши предложения са в архивите, в стенограмите. Те са там и архивите са живи.